О, глед. Ела да видим, я. Не стига. Глед. Гледай. Вичама. Мегабокс. Няма нищо. Гледам. Виж. Глед. 11. Дали ще имаме нещо? Усещам и аз. Имаме. И скин. Добре. Хайперчарж. Да видим. На то сливе. Не. Така. Добре. Да видим. Гледай. Гледай. Майко мила. Привет, ето вижте, промина 1000. Сръчно е бил наистина на 1017 не е бил, вижте всичките ми. Имам 74, 95. И да, това е за днеска и да видим.